You're right now not in a very good position. You're It's going to be a gambling very with hard the thing lives to of do millions of business people. like this. You're gambling with World War III. You're gambling with I think World it's War good for III. the American people to see what's going on. Всяка война до известна степен е хазарт. Но тази е по-голям хазарт, отколкото изглежда на пръв поглед. Когато САЩ започнаха да бомбардират Иран на 28 февруари, може би беше изкушаващо операцията да бъде възприета като такава с нисък риск от негативни последици. В крайна сметка, само преди едно поколение, Съединените щати започнаха 2 войни, които продължиха общо около 28 години. Те бяха изключително скъпи, до такава степен, че за голяма част от държавите по света би било буквално невъзможно да ги водят, без да фалират. И макар че те погълнаха значителна част от политическата енергия във Вашингтон, за обикновения американец беше много лесно да продължи ежедневието си, без изобщо да осъзнава, че има войски в Афганистан или Ирак. За сравнение, никой в Украйна в момента не се заблуждава, че там всичко върви по-старому. Така че, когато погледнете ситуацията в Иран, изглежда, че рисковете от негативен развой би трябвало да са дори по-малки от тези при войните от ерата на Буш и със сигурност нищо сравнимо с Украйна. Съединените щати наистина са съсредоточили значителни военни сили в Персийския залив, но в региона няма никакви сили за нахлуване, а най-близото до потенциално присъствие на сухопътни войски може да бъде малката операция на специалните части. Може би подобна на тази, която отстрани Николас Мадуро от Венецуела през януари. Нека обаче още сега спрем с този оптимизъм. Тук има сериозен риск от негативен развой. Може би не катастрофален като в Украйна, но все пак доста лош. И макар да съм чувал големите медийни мрежи да обсъждат общия проблем, не мисля, че те напълно осъзнават последиците от това колко голям хазартен риск се поема от администрацията на Тръмп. Ако тази война продължи дълго и нещата не се развият добре. Нека за момент да погледнем по-широката картина. От края на студената война насам не е имало по-добро време да си анализатор по национална сигурност от днес. Съответно не е имало и по-лошо време да си обикновен човек. Картата на конфликтите вече е пълен хаос преди началото на тази война. Още от преди началото на тази война. А сега имаме Иран, който изстрелва ракети и дронове по практически всички свои арабски съседи, Обединеното кралство, възмутено, че една от базите му в Кипър по някакъв начин е попаднала под обстрел и скоро активното сътрудничество между Украйна и членове на антииранската коалиция. Тези шахед дронове трябва да бъдат овладени. Обаче не мисля, че това е Трета световна война. Или поне за момента не изглежда да бъде такава. Но е трудно да се оттърсим от усещането, че сме в разгара на нещо подобно на такава. Предвид това, трябва да разберем къде се нарежда Иран по отношение на преките заплахи за сигурността на Съединените щати. На върха на списъка с заплахи стои Китай. Това би трябвало да е универсален избор. Дори НАТО, организация, която някога беше съсредоточена изцяло върху спирането на разширяването на Москва на Запад на всяка цена, днес определя Китай като основната заплаха за Западната коалиция. Китай има глобални амбиции, както и населението и икономиката, за да ги реализира, макар процесът да може да бъде неравен. Освен това съществува потенциална гореща точка в Тайванския проток, към която ще се върнем малко по-късно в нещото видео. Така, след Китай бихме могли да поставим Русия, която макар да не е толкова пряка заплаха за сигурността на Съединените щати, е много пряка заплаха за Европа. Ако Европа бъде въвлечена в голяма война, Съединените щати ще бъдат въвлечени чрез член 5 от Северноатлантическия договор в същата война. Освен разходите за военна намеса, щетите върху веригите за доставки биха били достатъчни, за да тласнат САЩ в сериозна рецесия, ако не и по-лошо. Едва след това бихме могли да поставим Иран в трета категория на заплаха. Ислямската република противодейства на регионалните интереси на САЩ, но за Иран би било трудно да нанесе пряка вреда на американците.
без да понесе катастрофален ответен удар. Дори Иран с ядрено оръжие трудно би излязъл от тази рамка. Той може да прилича на Северна Корея, но с по-добра способност за регионална проекция на сила. Все още повод за безпокойство, но далеч от нивата на Китай или Русия. Спадането на Иран в тази класация е сравнително ново развитие. По-младите поколения, но и по-възрастните помнят, когато САЩ бяха обсебени от сигурността на петрола. Близкият изток беше най-висшият приоритет. Русия беше отслабена, Китай още не беше възходяща сила, а енергията беше гръбнакът на растежа на брутния вътрешен продукт. Шистовата революция обаче внезапно увеличи производството на петрол в САЩ. В комбинация с подобренията в горивната ефективност, това доведе до превръщането на Съединените щати в нетен износител на петрол през 2020 година. Изобилието от петрол означава, че недружелюбните държави имат ограничена способност да изнудват САЩ чрез петролни ембарга. Образите от горивните кризи през 70-те години наистина останаха в миналото. Разбира се, Съединените щати все още трябва до известна степен да се интересуват от политиката в Близкия изток и държавите членки на НАТО. Освен разходите за военна намеса, щетите върху веригите за доставки биха били достатъчни, за да тласнат Съединените щати в сериозна рецесия, ако не и по-лошо. Като се има предвид всичко това, може да е разумно Иран да бъде изместен дори в 4-та категория, под неясните заплахи в западното полукълбо. Поне тези държави са достатъчно близо до Съединените щати, за да създадат сериозен проблем. Държавите от региона продължават да изнасят огромни количества петрол другаде, което поддържа ниски световни цени и прави американските потребители доволни. Просто петролът вече не е стратегическа уязвимост, която беше някога. В контекста на текущата война, това означава, че САЩ влагат усилия за елиминиране на противник от по-нисък ранг. Следователно, за да има смисъл, трябва да получат значителна възвръщаемост срещу вложените средства. А тук въпросът, който трябва да си зададем, е дали те я получават. Нека започнем с разходната страна, защото по-дълбокият проблем лесно може да бъде пропуснат. Тръмп се кандидатира с политика за прекратяването на така наречените безкрайни войни от предишното поколение. До сега той е успял, ако внимателно се придържаме към точната формулировка. Може да се твърди, че първите му 14 месеца са сред най-авантюристичните за американския президент. Имаше приблизително двумесечна серия от въздушни удари срещу хутите в Йемен. След това еднократни удари по иранската ядрена програма по време на 12-дневната война между Израел и Иран. В новата година видяхме и операцията срещу Мадуро. Междувременно имаше и няколко по-малки удари и мисии на специалните части. Авантюристично, да, безкрайни войни, не съвсем. Пентагонът при Тръмп подчертава гъвкавостта като главен инструмент. Ако има сухопътно присъствие, то трябва да бъде краткотрайно. Нищо като 20-те години в Афганистан не бива да се повтаря. Що се отнася до хутите, Тръмп прекрати операцията, именно защото се проточи твърде дълго. Колкото и ниско в класацията на заплахите да е Иран, хутите бяха още по-ниско. Те са иранска прокси групировка, която създава проблеми за международното корабоплаване, но не представлява основна заплаха за интересите на САЩ. Всяка прокси група по дефиниция би следвало да бъде по-ниско в иерархията от своя покровител. Белият дом заключи, че темпът на изразходване на ресурси е тревожен. Всяка ракета изстреляна край Баб ел-Мандеб е ракета, която не може да бъде използвана по-късно в Тайванския проток. След края на студената война, САЩ умишлено намалиха запасите си от тежко въоръжение, тъй като съветската заплаха вече не съществуваше. Консумирането на дивидента на мира изглеждаше като разумния ход тогава. Истинските проблеми започват с фокуса на ерата на Буш върху борбата с бунтовническите движения, където тежкото въоръжение не беше приоритет. В резултат покупките спаднаха още повече.
Днес САЩ имат вече ниски запаси и въпреки това ги изразходват доста бързо. Трудно е да се дадат точни числа, защото информацията, разбира се, е класифицирана. И с основание, тъй като това би показало на Иран колко трябва да издържи преди САЩ да бъде принуден да се оттегли. Но в Пентагона има много притеснени хора, които се опасяват, че за няколко години САЩ може да съжаляват, че не разполагат с тези ракети срещу Китай. Част от хазартната игра тук е въпросът на време. Смята се, че Китай все още няма достатъчно десантни средства за инвазия в Тайван, но колко време му е нужно, това е тема на дебат. Може да се каже, че САЩ вземат оръжие от бъдещето си. Дали заемът ще се изплати, зависи от възвръщаемостта, а тя е свързана с въздействието върху заплахата от най-висок ранг, а по-точно Китай. Ако Китай нахлуе в Тайван, светът ще преживее икономическа катастрофа, дори ако островът не бъде превзет. Защото Тайван произвежда около 90% от най-модерните микрочипове в света и формира 60% от световните приходи от чипове. Почти всяка сложна технология е свързана с Тайван, а островът никога не би позволил производствените му мощности да попаднат в чужди ръце. Те могат лесно да бъдат саботирани по този начин. Инвазия би предизвикала криза, многократно по-тежка от проблемите с веригите за доставки по време на пандемията. Без чипове останалите компоненти стават безполезни. Работните места ще бъдат изгубени, услугите ще пострадат, а икономическият ефект ще бъде доминообразен и мащабен. Затова възпирането на такава инвазия е от решаващо значение. Ракетите са един инструмент, петролът е друг. Китай произвежда 4 до 5 милиона барела дневно, но потребява около 15 милиона. Зависимостта му от внос е стратегическа слабост. В случай на световна война, ако Западната коалиция контролира доставките, тя би могла да лиши Пекин от достатъчен петрол, от достъп до петрол. В началото на годината се смяташе, че Китай има 3 сигурни източника. Първо Русия, второ Иран и след това Венецуела. След януари Венецуела отпадна, а ако Иран бъде изваден от уравнението, опциите намаляват още повече. Не е необходимо Иран да стане стабилен и кооперативен съюзник. Това не се и очаква. Достатъчно е да бъде хаотичен до степен да не може да изнася петрол, включително и към Китай. Дали това оправдава изчерпването на значителната част от американските оръжейни запаси? Тук отговора не е ясен. Съществува риск нищо да не се постигне, режимът да оцелее, а САЩ да остане без достатъчно оръжия за възпиране на Китай и без контрол върху иранския петрол. Затова текущата операция е толкова рискова. Най-лошият сценарий задълбочава стратегически проблем. Най-добрият укрепва позициите срещу най-сериозното предизвикателство за следващото десетилетие, което стои пред САЩ. Този хазарт вече се играе, а залогът е не просто регионален мир. Залогът е бъдещето на света, икономиката, сигурността и нашия начин на живот. И в този момент всеки от нас е свидетел на игра, в която последствията могат да са по-големи, отколкото някой смее да си признае. Money, I got away. I got a good job with good pay. Okay. Money, it's a curse. I grab that cash with both hands and make a stash. And you can't caviar
forced a daydream, think about me. Football.